Днес ще ви представя разсъждения, свързани с счетоводните записвания по повод на плащане и получаване на лихви. При това да си припомним, обичайно плащаме лихви тогава, когато сме ползвали кредити от различни финансови кредитни институции. Плащаме лихви, когато сме забавили плащания, свързани с формирани задължения към доставчици, към бюджет и така нататък. Получаваме лихви, когато сме насочили временно свободни парични средства в краткосрочни депозити, докато дойде време да ги изразходим по целесъобразност. Първо ще разгледаме казуса, свързан с плащане на лихви, казус, който виждате на дъската, звучащ последния начин във връзка с получен заем при плащане на първата вноска е начислена и платена лихва в размер на 10 лева. Първо ще начислим лихвата. Какво означава по принцип да начислим? Това означава да осчетоводим разхода и да формираме задължението. В случая ще дебитираме сметка 621 разходи за лихви с примерно 10 лева и ще кредитираме сметка 495 разчети за лихви с 10 лева. И в един и в другия случай, т.е. и при плащането и получаването, ще работим с сметка 495. Ако трябва да ѝ направим характеристика, тя е активно-пасивна сметка. Дебитираме, когато формираме вземане по отношение на лихви, кредитираме, когато формираме задължение по отношение на лихви. Формирахме задължението, за да платим, ние ще дебитираме сметка 495 с 10 лева и ще кредитираме сметка 503 разплащателна сметка с 10 лева. Ето, начислихме задължението, плащаме задължението. Какво следва? Трябва да отнесем този разход по предназначение. Като правило сметка 621 се приключва с сметка 123 печалба и загуби от текущата година. Ето, дебитираме сметка 123 печалби и загуби с 10 лева и кредитираме сметка 621 с 10 лева. По този начин ние извършихме цялата процедура по осчетоводяването и сега съвсем импровизирано ще се опитам да разнеса. Ето е сметка 495. Показвам дебита и кредита. Формирахме задължението. След това при плащането отразихме, че това задължение е платено. А по сметка 123, ние знаем, че тя също е активно-пасивна, дебитираме я с всички разходи, които сме направили, по правилата, които знаем, и я кредитираме с всички приходи. В случая имаме разход, дебитираме сметка 123 с 10 лева. Ето по този начин окончателно приключихме всички записвания, свързани с плащането на лихви. При получаването на лихви, ето, следствие на депозит сме получили лихва от 20 лева. Започваме с начисляването. При начисляването, в случая, когато получаваме лихви, ние ще дебитираме сметка 495, да посочим, че формираме вземане към финансово-кредитната институция и ще кредитираме съответната приходна сметка, коя тя ще видим след малко. Дебитираме сметка 495, за да формираме вземането на тия 20 лева като лихва и кредитираме сметка, забележете, 721 приходи от лихви 20 лева.
Формирахме вземането. Когато банката ни приведе лихвата от 20 лева, дебитираме сметка 503, защото тя се е появила. Тя беше разплащателна сметка с 20 лева и кредитираме сметка 495 да отразим, че вземането вече е реализирано. И най-накрая ще отнесем прихода по предназначение. Сметка 721, по подобие на сметка 621, се приключва с сметка 123. Тоест, дебитираме сметка 721 с 20 лева, кредитираме сметка 123 с 20 лева. И съответно по подобен начин, аз няма да го направя, тъй като тук говорим за импровизирани примери, разнасяме по дневниците на счетоводните сметки, независимо дали водим счетоводството по електронен път или на хартиен носител. Това е темата за днеска. В заключение ще ви помоля, за да бъда по-ефективен, да задавате своите въпроси и да ме насочвате темите, които вие предпочитате да обсъждаме. Ако няма такива, аз ще вървя по програмата, която съм се насочил. Благодаря ви. Довиждане.